Приятели, песни за душата започна, а аз съм Миглена Хаджипенчева. Здравейте и добре дошли в песни за душата, в този хубав декемврийски ден. Каня ви да бъдете наши зрители в следващия половин час, защото и днес ще се насладим на песните от жанра на старите градски. А именно вие знаете, че нашето предаване дава зелена светлина в телевизионният ефир всяка седмица в 30 минути именно на тези чудесни български песни. Ако сте сред ценителите на песните от жанра на старите градски, то останете с нас. Ето кои ще бъдат заглавията, вижте сега в краткият видеоанонс. Вино дай, кръчмарю! С този призив на господин Радко Антонов от град Местра ще открием днешния брой на песни за душата. След това ще ви поканим на кратко пътешествие с Влакът на спомена и група за стари градски песни Мездрея към Народно читалище Просвета 1925 Мездра, град Мездра. Днес ще чуем и Нощта заспива, песен на Стефан Куцаров от град Велико Търново. Вокално-инструментален състав Бужур към клуб на пенсионера Стефан Караджа, град Търговище, ще ни зарадва с Ликът ми погледни, Вей вечерната прохлада и За да има любов. Накрая ще ви поднесем един бащин съвет. Изпълнява формация за градски песни ноктюрно към община Дупница, град Дупница. Този брой на предаването ще стартираме с индивидуалното изпълнение на Радко Антонов. Той е от град Местра. Нека да го чуем заедно. Я мам рад.
Чухме песента «Вино дай кръчмарю» в изпълнение на господин Антонов от град Мездра. Той, освен че е солов изпълнител, е и част от състава за стари градски песни «Мездрея» в град Мездра. Изпращаме сърдечни поздрави към дамите и господата от този великолепен състав. А вас, уважаеми зрители, каня да чуем заедно една песен от техният репертуар, която група Мездрея изпълни по време на петия световен шампионат по фолклор World Folk в Слънчев бряг. След изпълнението на дамите и господата от група Мездрея, град Мездра, сега е време да насоча вашето внимание към следващата песен. Тя е със заглавие «Нощта заспива» и ще я чуем в изпълнение на Стефан Куцаров. Господин Куцаров е от Велико Търново и има два DVD албума с видеоклипове, продукция на студио Еврофолк. Нека сега да чуем песента «Нощта заспива». Та заспива пустег кръчмата. Къде ще иде сърце сега? Ти нямаш близки, кому ще кажеш?
Ще каже своята тъга. Защо обикна тъй без надежно? Защо простира в мрака ръце? Скри своята обид, скри своята болка, бъди от камък, о мой бедно сърце, скри своята обид, скри своята болка, бъди от камък, о мой бедно сърце. Нощта заспива пустей кръчмата. Не ще дочака сърце зори. Питешко вино, пи болка тайна, пи без мъдно в мрака умри. Пи тежко вино, пи болка тайна, без мълно мрака умри. В следващите минути ще се насладим на изпълненията на вокално-инструментален състав Божур към клуб на пенсионера Стефан Караджа, град Търговище. Песните, които сега ще видите и чуете, дами и господа, бяха представени от този състав в дните на Световния шампионат по фолклор World Folk. Сега заедно нека да се порадваме на вокално-инструментален състав Божур и техните песни.
Да има.
има истинска любов, трябва радост да има, за да има фатална любов, трябва песен да има, за да има гореща любов, трябва пламък да има, за да има реална любов, трябва. Финала сме на днешната ни телевизионна и музикална среща, приятели. Остава време да чуем само една песен – Бащин съвет. А вие бъдете наши зрители отново следващата седмица, която е последна седмица за месец декември и финален месец за 2015 година. Не пропускайте нашата последна среща за 2015-та. Довиждане до след седмица. За червило, дявол пудра оди кой.
с балтонче, за да спестя някое бонче, без бомбенце на главата, сал да сгодя на жената, без бомбенце на главата, сал да сгодя на жената. Нямам думи, нямам сила, нямам веч какво да крия, с нейните прищепки разни, портмонето ми изпразни, с нейните прищепки разни, портмонето ми изпразни. Като мен да не загази, но от брака всеки да се пази, като мен да не загази.